град. Идох днес, добре дошли. Персонажите в групата са Вълки и Младоженец, Попстар, Симечка и Мечкар, Бабугери, Доктори, Пръснар, съвременни персонажи. Кукерската група на квартал Дрънкалица е участвала самостоятелно 5 пъти на фестивала Симитлия, древната земя на кукерите. Взимала е участие в сборни групи на община Симитли. С днешното си представяне групата ще покаже обичая дни вечер, представяне на булката пред светъра и светърната, новия дом. Най-малкият участник в групата на квартал Дрънкалица е Емили Циронкова, която е само на 6 месеца. Добре дошли на групата на квартал Дрънкалица, град Симитли. Какво правите в момента? Добре дошли, приятели! Добре дошли, добре заварили! В момента подготвяме вечерта, трапезата, да бъдеме. А, ето и тавянчето. Слагате нечетен брой. Босни ястия. Добре. И чакаме пуката, която ще бъде представена пред свекъра и свекървата в нови. Голям празди! Ай са, баба Луна! Като посрещнем булката и младоженца, ще разтърши богачата с паричката, на кой ще е късмет. Това е булката на фото. Thank you.
да свеже. Откъде има името на квартала? Дрънкали. Какво трънчи там толкова? Ами много любов, я да чуем. Я да чуем как трънчи Дрънкалица. Та еш има ли хляба, виж там, порото му. Кръм хърбата, пази си я. Ето е едно темпераментно хоро, водени от хубава мума. Айде и булката поведе хорото, хорото на Дрънкалица, който е хорото булка. Можете полека-лека да се приближите насам.